Сега ще видите репортаж от уникалната изложба на световно известния фотограф Саймон Луис, представена в галерия Юзина. Роси Пламенова беше там. Саймон Луис е световно известен фотограф. Какво го доведе тук в България? С Саймон се познаваме, може би, вече повече от 5 години. Запознахме се в Нью-Йорк, когато аз бях поканена да представям съвременно българско изкуство на едно изложение за изкуства там. Приятелството ни датира от вече доста дълги години. Първата изложба на Саймон, която направихме в Европа, беше именно в България, по моя покана. И контакта ми с него беше по-скоро експеримент. Впоследствие той се разви шеметно и завърши CVS School of Visual Art, след което получи покани да работи с много големи клиенти, като Ralph Lauren, Harper's Bazaar и други такива. И в момента е доста търсен фотограф в Нью-Йорк. Но приятелството ни датира много преди той да стане такова голямо име. И сега това е втората му изложба в България. Той вече идва като голяма звезда. Тоест, вие сте свидетелка на цялото му развитие до този момент. Да, имах възможността да проследя от самия му старт неговата кариера като фотограф. И дори така сега се шегувахме, когато той беше на изложбата, дори не съм подозирала каква голяма звезда ще стане Саймон. И се шегувахме, че всичко започна някак невинно и на шега, когато той направи първата си изложба, когато той започна да обмисля проектите си следващите. Един свят беше първата му изложба, където той показа 30 фотографии в галерия Райко Алексиев. И аз бях отново негов куратор там. Фотографии от цял свят. И идеята за мемория дойде веднага след като той представи първата си изложба тук в България. Мемория като запечатан спомен за нещо красиво. Той снима главно портретна фотография и снима в областта на портрета и танца. Също така и ангажиране да снима и модни ревюта в Нью-Йорк. И не само в Нью-Йорк и в Австралия. Но така се шегувахме, че всичко започва много невинно от една идея, която се развива като че ли сама. И той сподели, че мемория и Memorial Beauty всъщност претърпя от самото си начало огромна промяна като концепция. От една невинна идея за танцова фотография, танцова и портретна фотография, мемория прерасна в една доста концептуална изложба и навлезе в едни дълбоки води на арт фотографията. Самия той сподели, че се е изненадал от това, което се е получило изключително приятно и в момента е доста вдъхновен да работи в областта на арт фотографията. Огромен интерес има към неговите работи, не само в България, но и в Америка. Това е интересно според вас. Кое го прави толкова успешен? Освен таланта, разбира се. Има някаква магия в неговите сюжети, в фигурите, които той улавя. Именно в този проект Memoria той е заснел танцьори, облечени в национални носи от различни етноси. От остров Бали, от Иран, може да видите, от Тайланд. Това са танцьори, облечени в етноноси, които той е успял да улови в момента на движение и да открие точката, в която се докосва движението с идеята и красотата. Някакво физическо такова преплитане на духовно и физическо изображение, което всъщност виждате в момента. Това е снимано с едно единствено заснемане. Тук няма наслага. Сериозно? Да.
с едно единствено заснемане, именно това е магията. Не само техническото, не само техническото майсторство има заслуга, нали, в това, което виждате, но самият автор е дал и частица от душата си. Той сподели, че всеки един обект, той е успявал по някакъв начин да медитира и да се слее с него, снимайки го и медитирайки с него. Той е уловил точно този момент, който присъства в един единствен кадър. Аз смятам, че внушението е много мощно тук в тези творби, именно защото е преплетено не само идеята, не само техническото изобразяване на работите, но и една много дълбока идея за това да уловиш красивото. Нещо, което е мимолетно и което не може да бъде уловено. Не само да го уловиш, но и да го откриеш. Саймън е фотограф, който пътува доста. Той е от Ню Йорк, както вече казахме, но в кои страни е бил по-екзотичните, например? Саймън е американски фотограф, но е роден в Австралия всъщност. Но той работи главно там, в Ню Йорк. Неговата цел е да обикаля максимален брой държави, защото целта му е да открива различни култури, които остават малко или много отпечатък в него като творец, и чрез неговата арт-фотография той предава различни послания от различни култури. Мисията му, както той самия твърди за себе си, е да успее в този глобализиращ се град, както той нарича света, да успее да улови различните идентичности, които всяка една е ценна и всяка една е принадлежна към дадена общност и която е част от цялото. Той твърди, че в глобализиращия се свят е изключително опасно да изгубим идентичността си, за това неговата мисия е да изследва и да открива и да показва чрез изложбите си същността на тези различности. Труден ли беше изборът на творбите, които да бъдат показани тук в галерията? Доста труден беше, да. Повече от 6 месеца ние с него обсъждахме, мислихме какво да покажем в Memory on Beauty. И концепцията, идеята беше ясна още от самото начало. Това да уловиш, нещо, което действително чрез техниката на фотографията, нещо, което действително е неуловимо. Но точно кои фотографии беше изключително трудно. Саймън има много интересни и много наброй такива, но тези са уникални, селектирани, подбрани специално за тази изложба и не случайно избрани от танцьорките от остров Бали, също така танцьорите от Америка, това са индианци, танцьора от Иран, дервиша от Иран, ще видите, и индийката, танца на Бонантра. Това са такива автентични модели, които той е снимал в студио в Ню Йорк, но самата идея е толкова претърпяла развитие, че във всяка една нова фотография носи нова информация. Затова беше много важно, за да бъдем директни в посланието, което ще излъчваме към публиката, да подберем именно тези фотографии. Всичките са заснети в неговото студио в Ню Йорк, така ли? Да. Извън тяхната среда. Извън тяхната среда, да. Всички са заснети в студио. Това е била самата идея на фотографа. Те да бъдат в студио заснети, а не в тяхна среда. Това са идентичности, които са откъснати от тяхната среда и които живеят в една отделна общност. Може ли да ни разкриете бъдещите му проекти тук? Ще има ли трето гостуване в България? О, със сигурност. Вече разговаряме за следващият му проект след 2 години, който ще бъде показан пак в България. Този път обаче, освен в България, ще отиде малко по-на изток. Но няма да ви издавам. До тук е информацията. Да. Добре, нека да кажем за финал, до кога ще продължи изложбата. Изложбата ще бъде закрита на 4 юли в галерия Юзина. Може да бъде видяна. След закриването на изложбата можете да се информирате от интернет страницата на галерията.